14-годишната Фатумата Джалуара пристига в училище с приятелите си. Изминали са 6 месеца, откакто е влязла за първи път в клас. Тогава тя не е говорила испански, а физическото й увреждане е било предизвикателство. След тежък инцидент в нейното детство, тя губи ръката си. Но благодарение на идеята на нейния класен ръководител и солидарността и труда на съучениците й, Фатумата бързо се превръща в част от училищния живот. Чрез 3D принтер те създават протеза за нейната ръка. Намерихме 3D приложение за създаване на проекти и с него започнахме да добиваме представа за това каква може да бъде ръката и как да я пригодим. Така че направихме дупка тук, малко по-вдлъбната, за да може рамото и да пасне. И направихме различни части, за да може тя да движи протезата с малките мотори. Бащата на Фатумата разказва, че лекарите са му казали, че инцидентът е унищожил всички кости на ръката на дъщеря му и че е била необходима пълна ампутация. Ансумана Джавара казва, че е благодарен за начина, по който учениците са приели дъщеря му в своя свят. Благодаря ви, ученици, и благодаря на училището, защото ако не беше то, тя нямаше да се запознае с приятелите си. Мисля, че чрез училището те я опознаха като човек. Много благодаря. Приятелите на Фатумата получиха неочаквана награда за усърдната си работа. Екипът създал протезата и спечели местна награда за наука, побеждавайки 28 други училища. Учениците обаче са спечелили и друга награда – един нов приятел.